Няма повече да има извинения, че не ви е видял съобщенията. Хо-хо-хо, здравейте, здравейте, наши мили почитатели! Настъпи време за най-светлия, най-хубав, най-топъл празник, а именно Коледа. А сега да не се отплесваме, а да започнем да говорим за вашите прекрасни мъже и за подаръците, които е хубаво да им измислите. Днес ще ви покажа моята топ идея. Хо-хо-хо. За вашия съпруг, гадже, приятел или там каквото и да е. Всички мъже, какво обичаме? Джаджички, маджички, които правят нашия живот по-лесен. Демек ни трябват функционални джаджи-маджи. За да ви скрия напълно шапката, съм си скрил вътре в шапката моя коледен подарък. Моето предложение. Охо. Аз съм, така да се нарече, един дядо Коледа мак. Това е едно своеобразно топ решение за всеки мъж. Аз даже си имам един, той просто не е на ръката ми. AMOLED дисплей 1,62 инча. Вие знаете ли колко е това? Малко е, но пък стига. На този дисплей вашият мъж, съпруг, приятел или каквото и да е, може бързо и лесно да вижда своите съобщения от вас, които на брой ще бъдат може би поне 150 на час. Алале, мале. 21 дни живот на батерията. Сиреч къмто 3 седмици. Демек, вашия приятел, съпруг или там каквото и да е, няма повече да има извинения, че не ви е видял съобщенията. Аз на моя Рудолф съм му дал веднага да си залепи едно такова алуминиево часовниче на малкото копитице. Нашия смарт часовник Xiaomi Smart Band не 7, не 8, 9. На всичкото отгоре този малък вълшебник тежи 27 грама. Ако търсите вдъхновение за коледни идеи и нямате никакви такива, влезте в SmartXBG, за да нямате още повече такива.